век напред, че и повече. Чешка бира Крондъл. Айде, сега аз задам един въпрос на задаващия въпроси. Задай. Така, понеже аз съм само проводник на въпросите. Ти спомена този гол на Тунио. Да. На кой стадион, сигурно 20 години, след като отборът домакин на съответния стадион вкара гол, е използван гласа на Томислав Русев от ефира на Дарик Радио, коментирайки гола на Тунио? На кой стадион? Да, на кой стадион? Аз това не го знам. Чакай да помислиме сега. Нали, емоционален коментар, вкарваме гол. На кой стадион, като вкара гол отбора домакин, се пуска... Аз не знам верни отговор. Аз на отбор домакин се сеща и че ЦСКА хода единствено. Да, са някой друг да си бил. Епизодично съм ходил и на други стадиони. Типа ме обика, кой стадион? Ето, загадка. Кажи отговора, не го знам. Чакам да свърши времето и ще кажа. Значи има един рефрен гол, който е на армията, ама не съм сигурен дали е точно... Точно това е верно. Точно това ли е? Да, Томислав Русев звучеше сигурно 20-25 години на армията след всеки гол на ЦСКА. Кога това бе? След всеки гол на не съм го ЦСКА. разпознал, че е Томислав. Ти как? Това е от гола срещу Русия на Тунча. Разкриха ли те? Почва си иска права за 20 години назад. Това е по-отначало. Съвсем сериозно. Защо сега го разбирам? Намеря архивен тук на някое предаване, този запис. Да бе, аз знам, но това не е бил сигнал на Радио Гонка. Започваше... Да бе. Сигурно е същото. На времето, да го поздравя, ако ни гледа, дългогодишен служител на армията, на пулта работеше Светлио Христов. Да, много наш приятел, дойде даже на последния мач с Лудогорец с кабинката, на нас Стралица, поздрави ни и каза, че са го поканили с дълго години след пенсионирането да бъде на аз го този помня мач. между другото. Случила беше, нали така? Да, Светлио, той помагал ни много пъти този сигнал, така го пускаше при това на ЦСКА. Това е загадка. Що си ми казал? Добре, мисля, че е станало дума толкова години. Винаги има човек какво да научи. Това не е много престижно за теб, що ми казваш? Напротив, защо? Това показва, че сме над нещата. Дори не знам какво да кажа. Осмислям го още. Супер, какво то си беше много готино такова. Гол. Да, верно. С лека музика така. Верно ли сега го разбрах, аз това осмислям. Ето, гледай какво е. Томето празнува 20 години всеки гол на ЦСКА. Не е зле. Така. Стария ми квартал имаше някакъв звуков коридор. Хаджи Димитър Кадживех и се чуваше диктора на армията, все едно е под блок. Вкъщи все още е така. Всеки гол чувах с сигнал, че смените чувам в коя минута, кой влиза, кой излиза. Ако ми отворен прозореца... Живеех до Герера, но чувах много интересно, аз не знам дали съм ви казвал, че от Васил Левски, който е по-близо реално до нас, не се чува нищо. Да, живеех до Герера. Обаче от армията все едно са ми сложили фунията в прозореца. Защо аз чувах всяка смяна сигнал? Един стар, много клиширан виц. Вие живеете до стадиона, пречи ли ви това? Шумно ли ви е? Не. Така, продължаваме напред.